На 3 август премиерът прие представители на животновъдите. Срещичка, така нарече Боянова от Института по агростратегия и иновации, това събитие. Срещичка, от която излезе новината, че бюджетът ще покри с 82 милиона и половина стари заеми на животновъдите. От тези пари около 26 милиона ще се раздадат по мярката де заради сушата и COVID-19. Има ли суша? Има. Засегна ли пандемията селското стопанство? Да, но не е трагично. Тоест, реално погледнато, трябва да се сложи едно рамо. Обаче да припомним историята за старите вземания от животновъдите. Те са, забележете, Краткосрочни кредити, краткосрочни за изхранване на животните през 2008, 2009 и 2010 година. Станишев ги разпореди и правилно, чувствителният сектор животновътство беше го закършил яко, обвързано подпомагане все още нямаше. Той стънешев хубаво ги отпусна, но на следващите правителства се падна честа да си преберат парите, които са държавни, и да обере негативите. И така връщането на тези краткосрочни кредити се заточи вече десетина години, по намирисваше на опрощаване на тези пари. И ето ти, Борисов го направи. Някак потърлици мина това знаменателно събитие за някои животновъди, особено за онези, които прибавиха стотици хиляди левове към огромните си печалби на времето. Впрочем, съществува един апокрифен за сега списък на длъжниците. Между тях. Имената на известни много големи стопанства с преработвателни предприятия даже. И те наредени сега на опашката, защото няма ли пари да си върнат борча. Защо не се публикува официално списъка на длъжниците е въпросът. Забравили се призивът на Борисов да продадат бентлитата си, за да не уволняват работници по време на пандемия, работодателите. Но още по-големият важният въпрос е редно ли е да се опрощават държавни пари, натрупани от нашите данъци на всички нас, Коя банка би се смелила над мен, ако не мога да върна заема си за апартамент, например? И сега една информация. През далечната 2008 фонд за меделие е изключил договор за кредити с 4465 животновъди. Отсрочвани от година на година са 3125. Тези, които са се издължили, са малко над 20%. От чисто финансово и най-вече морално естество възниква въпросът: тези 20% изрядни плаци те балами ли са, че са върнали дълга си? Защото сега можеха и те да си мушнат едни пари в джоба. А сега в джоба на доста стабилни пазарни играчи ще отидат средства, които са били и са необходими на подребните фермери. Десет години длъжниците се ослушваха и не връщаха кредита си. Всяко правителство отлагаше плащанията за следващата година. И сега сушата и COVID-19 причина ама на сгода за жест към избирателите. От тук на сетне какво следва? Извиване на ръце. Дайте ни пари, а после не си ги искайте. Да не говорим за пълното пренебрегване на пазарните правила. Впрочем, за тези 82 милиона лева трябва да се иска нотификация от Европейския комисия. Защото става дума за държавни средства – Интересно, дали ще получим разрешение? Ще клъвнат ли въдицата в Брюксел? Защото обещаното опрощаване на дългове ще бъде валидно едва тогава. За сега е предизборна закачка.